А сега ще си говорим за цени. Миналата седмица ви показахме сравнение на цените в три големи български града. Сега излизаме от пределите на страната ни, за да видим как инфлацията повлиява на цените на основните хранителни продукти в едни от най-развитите икономики в Европейския съюз. Къде е по-скъпо? В Германия, Нидерландия, Дания или в България? Гледаме сега в репортажа на Антуан Златков. През изминалата година повечето стоки и услуги, както у нас, така и в цяла Европа, поскъпнаха. Какви цени на основните хранителни продукти ни посрещнаха тази, проверяваме сега. Здравейте, намирам се в един от най-големите хранителни магазини в Милано и днес ще проверим цените на основните хранителни продукти. По данни на националната статистика на Италия, потребителската инфлация е малко над 12%. Започваме с банани. На цена 98 цента на килограм. 1 килограм брашно на цена 89 цента. 1 хляб на цена евро и 19. 1 мляко на цена евро и 35. 1 литър слънчоглед в олио на цена 2,49. Пилешко филе на цена 11,39 на килограм. 6 яйца на цена евро и 99. И за финал, половин килограм бяла захар за евро и 49 и се запитваме към касата. Както може да видите, цялата сметка ни излезе 14 евро и 53 цента. Повечето хранителни продукти се качиха с 10%, в някои случаи повече. Със сигурност млечните продукти се качиха с 10-15%. Продължаваме с Германия. 8,6% за декември миналата година е потребителската инфлация в Германия. Това показват данни на Федералната статистическа служба. Първо ще вземем банани, които са на цена от 1 евро и 9 цента на килограм. Имаме също и един бял хляб. Продължаваме с пилешко филе, което е около 10 евро на килограм. Взимаме и една опаковка яйца, 6 броя на цена от 1 евро 89. И към покупките прибавяме едно олио, 2 евро 69. Следва прясно мляко на цена от 1 евро и 15 цента. Пакет брашно и пакет захар. За тези 8 продукта в момента платихме 22 евро. Тази същата покупка преди една година ще ни излезе около 15-16 евро. Нашият пазар продължава в Нидерландия. Здравейте от Нидерландия. Днес се намираме в един от най-големите супермаркети тук и ще пазаруваме основни продукти. В страната на лалетата потребителската инфлация за месец декември е 9,6%, според Нидерландската статистическа служба. Цената за 1 кг банани е евро 89 цента. Пилешко филе за 800 грама е 9 евро 49 цента, а за килограм е 14 евро и 95 цента. Цената на 6 броя яйца е 3 евро и 87 цента. Бял хляб, цената му е евро и 9 цента. Цената за 1 литър прясно мляко е евро и 39 цента. Цената на 1 литър олио е 3 евро и 69 цента. И брашно 1 кг е 85 цента. И тук е захарта, която за 1 кг е евро и 28 цента. Общата стойност на този пазар излезе на 29 евро, като със сигурност мога да кажа, че същия този пазар на същите продукти преди една година ще излезне около 20 евро, съвсем малко над 20 евро. Сега ще видим какви са цените и в Дания. Здравейте от Копенхаген, намираме се при най-популярните супермаркети в града, Рема 1000. Сега ще ни пазаруваме основните хранителни продукти и ще покажем техните цени. По данни на Bloomberg, потребителската инфлация в Дания за месец декември е 8,7%. Първият продукт е бял обикновен хляб. Цената за 500 грама е 9,30 датски крони, което се равнява на 2,50 лева.
продължаваме нашия пазар с банани, които за 1 кг струват 10 датски крони, което е около 3 лева и 60 стотинки. Продължаваме с олио, което е на цена 24 датски крони. Това се равнява на 7 български лева. Продължаваме нашия пазар с пилешко месо. Цената на 1 кг е около 100 датски крони. Това са около 26 български лева. Следващия продукт е 1 литър прясно мляко, което е 13,25 крони. Това се равнява на 3,50 лева. Това е брашно, което за 2 кг струва около 14 датски крони, което се равнява на около 3 лева и 70 стотинки. Следващия продукт е 6 броя яйца, които са на цена 19 крони. Това се равнява на 5 български лева. Продължаваме нашия пазар с 1 кг захар, който струва 12,95 крони, който се равнява на около 3 лева 40 стотинки. И така, финалната сума на днешния пазар се получава 148 датски крони, което е 39 български лева. Връщаме се у нас. Показахме ви цените на основните хранителни продукти в част от страните в Европейския съюз. Време да го направим и в България. Дори сега наблюдаваме, за съжаление, много притеснителни инфлационни процеси. В цяла Европа са такива, но в България отчасти цените са на много високо ниво за нашата покупателна способност. Това е притеснително. Според данни на Националния статистически институт, индексът на потребителските цени за декември е 16,9%. Според министъра на икономиката Никола Стоянов, благодарение на мерките на правителството, инфлацията към този момент е овладяна. Това позволи още през октомври инфлацията да падне с един пункт за пръв път от 20 месеца. И нека да започнем с яйцата и да видим колко струват 6 яйца. Ето тук виждаме, че цената им е 3 лева и 14 стотинки. Това е един от продуктите, който поскъпна най-много и според данни на НСИ над 18% е поскъпнала цената. На какво може да се дължи това? В голяма степен крайната цена зависи от големината на пазара, на който се предлага, и ако България е значително по-малък пазар в сравнение с този на други държави, е много възможно цените да са по-високи. 1 литър прясно мляко у нас струва средно 3 лева и 19 стотинки. Продуктът е обикновен бял хляб Добруджа, който струва 1 лев и 80 стотинки, а според данни на НСИ, само за последния месец е поскъпнал с почти 2%. Производителите се презастраховат с по-високи цени заради несигурността, каза тази седмица министъра на икономиката. Купувайки повече продукти, които в момента не им трябват, всъщност по този начин помпат инфлацията. Ние сме крайния потребител, дай вадим портфела и викаме, ми нямаме. Ми логично е да нямаме, защото са ни ниски доходите. Какво показва международният ни пазар? Най-ефтино сред държавите, в които пазарувахме, купуваме пилешкото месо, яйцата, олиото и белия хляб. Но цените ни са съизмерими с европейските, за разлика от покупателната ни способност, която според последните данни на Евростат е на дъното в Европейския съюз. След нас по покупателна способност сред страните, в които пазарувахме, е Италия. Тя е с почти 2 пъти по-висока покупателна способност от България. И само да добавя, че настоятелно канихме представители на Комисията за защита на потребителите и Комисията, която регулира конкуренцията на пазара, любезно отклониха поканите ни за тази седмица.